Регионалната здравна инспекция във Велико Търново затвори единствената спортна площадка за скейтборд и баскетбол в града. До мярката се стигна след решение на административния съд след жалба за вдигане на шум от спортните съоръжения. Казусът обаче се пренесе и в днешното заседание на Общинския съвет, където се стигна до словесни сблъсъци между граждани. Напрежението от затварянето на скейтбордната площадка и игрището за баскетбол в квартал Кольовичето се пренесе и в местния парламент. Изградена напълно незаконно на 6 метра от блока, в който живеем. Както съм казал друг път, 5 ред спортна зала. Първото наредба отстоянието е минимум 500 метра. В същото време стартира подписка в подкрепа на спортните съоръжения. За около 3-4 дни събрахме около 420 подписа. От хора от всякакви възрасти, включително и деца, имаше пред площадката за един час събиране на подписи, слязоха включително и живущи, баби, дядовци, внуците. По казуса се намесиха и общинските съветници от опозицията. Признаме в едно мъгъсна спирала и може би ще повторим следващата сага, която се случва и съставят спортна площадка, където цялата комисия бяхме там и разбрахме за какво се случва въпрос. Просто освоени ни средства, за да се създаде един проблем. И в момента, ако общината на времето е свършила този проблем не както трябва, в момента трябва Общинския съвет да бъде солидарен по този въпрос. А от ръководството на Общинското предприятие Спортни имоти обясниха, че разбират и двете гледни точки, като поясниха, че са предприети мерки за обешумяване. След това направихме още едно измерване миналото лято, което също показа по-ниски нива на шум от допустимите. Имаме проверка, която е направена, която казва, че площадката е в добро техническо състояние. Предстои ново измерване на шума от спортната площадка и евентуалното й отваряне. Преместване обаче към този момент е невъзможно.